Представете си, че отваряте едно приложение. Не знаете какво ще видите, никой ваш приятел не ви е изпратил видео. Не сте потърсили нищо, просто отваряте приложението. И то започва да ви показва това, което вие искате да гледате. Едно видео, после още едно, минават 5 минути, после 20 минути, после 2 часа. И изведнъж осъзнавате, че сте попаднали в един безкрайен поток от съдържание, който сякаш ви познава по-добре, отколкото вие самите познавате себе си. Това приложение се казва TikTok. Тики-така. Днес TikTok е една от най-влиятелните платформи в интернет. Но най-интересното е, че историята му всъщност не започва с TikTok. Тя започва в Китай. И започва с един човек, който вярва, че бъдещето на интернет няма да бъде определено от това ние какво търсим, а от това какво алгоритмите решат, че ние искаме да гледаме. Това е историята на TikTok и на компанията зад него. Преди да започнем, искам да ви покажа, че мнозинството от вас избрахте темата да бъде TikTok на днешното видео. Надявам се да няма сърдити, всички теми, всички неща, които сте написали, че искате да обсъдим, т.е. да има видео за тях, ще има, не се притеснявайте. Просто всичко с времето си. Не мога да снимам всичко за един ден или всеки ден и да се получават нещата, понеже е търсене на информация, снимане, обработване и така, дълга и широка. Да! Ще има за всичко, ще има за Apple, за Samsung, за LG, за други компании, за коли, за мотори, за самолети, за всичко. Ако това съдържание ви харесва, тряскайте по един лайк, пишете долу в коментарите, абонирайте се за канала с камбанката, за да получавате известия всеки път, когато кача видео. А сега, нека да започваме. През 2012 година един софтуер инженер в Пекин, който се казва, Янг Жанг Йиминг, не знам китайски, сори. Този пич създава компания. Името ѝ е ByteDance. В началото няма TikTok, няма милиарди потребители, няма и световна слава, но има идея. Янг Йиминг вярва, че интернет може да бъде много по-персонализиран. Вместо човек да отваря новинарския сайт и да вижда една и съща страница като всички останали, защо просто да не му покаже това, което алгоритъма смята, че ще му бъде интересно. Така се появява Taobao, новинарска платформа, която използва алгоритъм за персонализиране на съдържанието. И това се оказва огромен успех. ByteDance започва да разбира нещо много важно. Не е необходимо да притежаваш съдържанието, за да контролираш това, което хората виждат. Трябва да притежаваш системата, която решава кое съдържание да бъде показано. И точно тази идея ще превърне една малка китайска компания в гигант. През 2016 година ByteDance прави следващата си голяма крачка. Компанията създава Douyin. Малекви имена, човече. Това е китайската версия на кратките видеа, която по-късно ще познаваме като TikTok. Идеята е проста. Кратки вертикални видеа, музика, ефекти, лесно създаване и най-вече алгоритъма, който постоянно подбира това, кое да гледате после. Douyin започва да расте изключително бързо, но ByteDance разбира, че Китай не е достатъчен. 2 милиарда души не са ти достатъчни ли, бро? Ако тази технология работи в Китай, защо да не работи в останалия свят? И през 2017 година компанията пуска TikTok за международните пазари. Но тогава се появява един проблем. Как да пробиеш на запад, където вече има огромни социални мрежи? Facebook, Instagram, YouTube, Snapchat, ByteDance има решение. И то струва около $1 милиард. През 2017 година ByteDance придобива Musical.ly. 100% го знаете. Цената според съобщенията е между 800 милиона и $1 милиард. Защото Musical.ly вече има нещо, което ByteDance отчаяно търси. Американски и международни потребители. Приложението е популярно сред младите хора и има десетки милиони потребители. Това е изключително важен ход. ByteDance реално не започва от нулата. Вместо това купува вече изградена аудитория. След това идва още по-важно решение. През 2018 година Musical.ly и TikTok са обединени. И разбира се, потребителите на Musical.ly минават към TikTok.
И така двете приложения се превръщат в едно. И то е TikTok. И тук започва истинската експлозия. Представете си Instagram през първите му години. Влизате и виждате снимки от хора, които следвате. YouTube, търсите видео или избирате от препоръчените. Но TikTok прави нещо различно. Той ви казва: не е необходимо да знаеш кого искаш да следваш. Аз ще ти намеря какво да гледаш. Това е фундаментална промяна. TikTok започва да използва поведението ви, за да разбере какво искате да гледате. Какви видеа гледате, кои харесвате, на кои коментирате, кои споделяте, кои пропускате и колко дълго оставате на определено видео. След това системата класира съдържанието и изгражда ваш персонализиран For You feed. И това създава нещо невероятно. Не е необходимо един създател да има милиони последователи, за да има все пак милиони гледания. Едно видео от напълно неизвестен човек може да бъде показано на огромна аудитория. И ако хората реагират добре, алгоритъмът го показва на още други хора. Те реагират, показват го на още и още и още. Това превръща TikTok в машина за откриване на нови звезди. И тогава идва 2020 година. Ужасна година. Светът се затваря. Милиони хора остават вкъщи. Хората търсят развлечения и TikTok се оказва на перфектното място в перфектният момент. През 2020 година приложението се превръща в глобален феномен. Хора танцуват, правят комедийни скетчове, готвят, разказват истории. Учени и експерти започват да създават съдържание. Музиканти откриват нов начин да рекламират песните си. А обикновени хора започват да се превръщат в знаменитости. През 2021 година TikTok обявява официално, че имат над 1 милиард активни потребители. Само за няколко години приложението е преминало от просто една идея в Китай до глобална културна сила. Но за тази популярност има нещо още по-важно. Пари. Как печели пари TikTok ли? На първо място реклама. Колкото повече време прекарвате в платформата, толкова повече възможности има приложението да ви показва реклама. И тук TikTok има огромно предимство. Той не просто знае кои сте, той знае какво ви интересува. А за рекламодателите това е изключително важно. Но TikTok не спира просто до рекламата. Платформата започва да се превръща и в магазин. TikTok Shop позволява на потребителите да купуват продукти директно през платформата. Видео, продукт, създател, покупка. Всичко на едно място. В САЩ TikTok Shop стартира 2023 година, а продажбите му започват да растат много бързо. По време на Black Friday 2024 година продажбите в TikTok Shop са достигнали до над $100 милиона. Това е за един ден. Това е следващата голяма идея. TikTok вече не е просто място, където хората гледат продукти. Той се опитва да превърне самото гледане и в пазаруване. Но докато TikTok става все по-популярен, се появява огромен проблем. Компанията зад него е китайска. И това, разбира се, започва да тревожи американските власти. Въпросът е: какво се случва с данните на стотици милиони американски потребители? И кой има контрол върху технологията? Това не е просто въпрос на социална мрежа. Това е въпрос за данни, алгоритъм, национална сигурност и геополитика. Още през 2020 година администрацията на Доналд Тръмп предприема действия срещу TikTok, като твърди, че китайската собственост създава риск за американските граждани. TikTok от своя страна отхвърля обвиненията и заявява, че предприема мерки за защита на американските потребители. Но проблемът не изчезва. Даже напротив, следващите години ще го превърнат в един от най-големите технологични конфликти между Китай и САЩ. През 2024 година Американският конгрес приема закон, който поставя ByteDance пред избор: или да се освободи от контрола на американския TikTok, или платформата да бъде изправена пред забрана. Това вече не е просто спор. Това е битка за собственост върху една от най-влиятелните технологични платформи в света. И залогът е огромен, защото TikTok вече има огромна американска аудитория. Но въпросът е: може ли някой просто да продаде TikTok? Оказва се, че не е толкова лесно, защото има нещо още по-ценно от приложението – алгоритъм. И ако продаваш TikTok, какво точно продаваш? Приложението, потребителите, данните
кода или алгоритъма, който кара всичко това да работи. През януари 2025 година американският закон влиза в сила. TikTok за кратко спира да работи в САЩ. Милиони потребители отварят приложението и виждат, че то не работи нормално. Това изглежда като края. Но не е. Следват нови решения и отлагания. А през септември 2025 година Белият дом обявява рамка за преструктуриране на американските операции на TikTok. И така историята на TikTok получава нов обрат. Приложението не изчезва. То продължава, но вече с различна структура на американския пазар. И тук историята става още по-интересна, защото TikTok вече не е просто приложение за танци. То е медиен бизнес. Рекламна платформа, търсачка за по-младото поколение, инструмент за маркетинг, музикална машина, пазар и алгоритмична система, която решава кое съдържание може да стане следващия глобален хит. А влиянието му се вижда и извън самия TikTok. Instagram копира кратките видеа, като прави Reels. YouTube създава Shorts. Facebook променя начина, по който препоръчва съдържание. TikTok не просто се включи в социалните мрежи, той промени начина, по който те работят. Може би най-голямата тайна на TikTok не е музиката, не са танците, не са инфлуенсърите и дори не е самото приложение. Това е идеята, че съдържанието трябва да намери човека, а не човекът да си търси съдържанието. Преди TikTok, социалните мрежи започваха често с въпроса кого следваш. TikTok започва с друг въпрос. Какво искаш да гледаш? И алгоритъма се опитва да намери отговора. Точно това превърна неизвестни хора в звезди, песни в хитове, малки бизнеси в успешни брандове и обикновени видеа в глобални тенденции. Повече от милиард души използват TikTok още през 2021 година. Платформата се превръща в една от най-мощните машини за внимание в историята на интернет. Но тази сила има цена. TikTok се сблъска с въпроси за лични данни, сигурността, децата, алгоритмите, китайската собственост, та дори националната сигурност. Само преди дни, през август 2026 година, Министерството на правосъдието на САЩ обяви споразумение за над $400 милиона с TikTok. И това показва нещо важно. Историята на TikTok още не е приключила, защото TikTok започна като приложение за кратки видеа, а в днешно време е нещо много повече. То е бизнес за милиарди. То е технологична платформа, глобален културен феномен. Това беше историята зад милиардите на TikTok. Ако това съдържание ви харесва, лайк, коментар, абонирайте се с камбанката, за да получавате известия и очаквате следващото видео. Благодаря супер много и чао!